Дами и господа, казвам се Тодор Тодоров. Благодаря ви за вниманието и възможността да споделя приоритетите на един революционен продукт – iPhone. Интерес ми към този продукт мога да опиша само с две думи – мобилност и висока технология. Този продукт е произвеждан и продаван от гигантския американски производител Apple. Фирмата, която разполага с ежегодни приходи от цял свят, приблизително с приблизителна стойност от 21 милиарда долара. Компанията има над 15 000 служители в различните държави и е базирана в град Купертино, щата Калифорния. Apple продава серия компютри, портативни плеери, компютърен софтуер и хардуерни устройства, като най-известните са персоналните компютри Macintosh, операционната система Mac OS X, мултимедийните плеери iPod и електронният магазин iTunes. Вижте какво представлява всъщност един iPhone. iPhone е представен за пръв път на 9 януари 2007 година. Той разполага с сензорен екран, който разпознава топер на пръсти. Реагира на три датчика. Първият датчик е датчик за разстояние, който изключва екрана, когато го доближи до ухото си. Така той пести енергия. Вторият датчик е за осветеност, който регулира яркостта на екрана. И третия, който следи ориентацията и сменя режимите на екрана между портрет и пейзаж. Всеки iPhone може да се ползва като камера фон и портативен плеер. Има възможност и за ползване на интернет. Разполага с клиент за електронна поща и Wi-Fi свързаемост. Информацията се съхранява на специална флаш-карта, вградена в телефона. Има три физически бутона отстрани. Един за събуждане и преспиване, такъв за намаляне и увеличаване на звука и трети за спиране на звука. С какъв софтуер работи този телефон? Той работи с iOS, който е базиран на компютърната операционна система Mac OS X. Самата операционна система не взема много, само половин гигабайт от паметта на телефона. iPhone е управлявана от компютърната програма iTunes. Тя често осигурява безплатни актуализации и по принцип при по-големите такива излизат и новите модели на телефона. Съществуват 4 поколения модели на iPhone. Всички те пазят вида на оригиналния iPhone по отношение на размера на екрана и разположението на бутоните. През 2006 година при представянето на iPhone, директорът Стив Джобс оповести класация, според която през тази година са продадени 957 милиона мобилни телефона при едва 209 милиона персонални компютъра. Ако през 2008 година Apple имаха за цел да постигнат 1% от пазарния дял, което означава 10 милиона продадени устройства, то те през 2010 година подминаха себе си. Те създадоха един напълно нов и уникален по себе си смартфон iPhone, който доминира всички свои конкуренти със своите спецификации. Той е пуснат на продажба официално на 24 юни 2010 година и за 3 дни са продадени рекордните 1,7 милиона бройки. Със своя дизайн, който е много по-различен от този на предшественика му, той доминира по всяко едно качество. Той има две камери. Една отпред, която гледа вас, и една отзад, която вижда всичко останало. Хората отдавна мечтаяха за видеоразговор. Сега с iPhone тази мечта става реалност. Той разполага и с най-яркият и най-живият екран. С специалната IPS технология, с която е постигната това, текстът е изключително добре очертан, а изображенията поразително ярки. Това подпомага и най-новата онлайн книжарница iBook Store. Със своят мултитаскинг вие лесно можете да превключите през приложенията от различните производители. Това ви помага да не изразходвате лесно батерията ви. Този интелигентен подход към мултитаскинга е наличен само при iPhone. Със своята 5 мегапикселова камера с LED flash и сензор за светлина, вие може да направите специални изображения дори и при слабо осветление, а с предната камера лесно може да направите и автопортрет. Вижте основните параметри на iPhone. Той разполага с USB вход, Bluetooth, Wi-Fi и GPS навигация. Също така има изключително добра издържлива батерия. iPhone притежава функции като MP3 плеер, който поддържа всички видове мелодии, интернет браузър и имейл, видеозапис, диктофон, калкулатор, календар, будилник, хендсфри, игри и много други. Apple
продължава да затвърждава своите доминации в света на мобилните технологии и компютърни технологии. С 4,2% от пазарния дял, тя успява да генерира над 50% от съвкупната печалба на всичките 8 водещи производители. Виждате това на диаграмата, предоставена от Asimco. Дялът при продажбите, отново водещи позиции за Apple. Виждате, че iPhone е най-продаваният продукт на Apple. При едва при 16,24 милиона апарата и има приходи от 10,5 милиарда долара. Позволете ми да завърша с едно разсъждение, което стои в света на технологиите, което стои активно в света на технологиите. Може ли Apple да продължава да доминира и след Стив Джобс? Той е една легенда, по-скоро уважавана, отколкото обичана личност, не само заради създаването на Apple, но и заради издигането й от нищото, от дъното до върха. Тя е втора по големина след петролния гигант Exxon Mobil. Това може да разберем след време, когато Стив Джобс е готов със следващия си нов гениален продукт. Благодаря ви за вниманието.